Виждате зад мен една много интересна сграда. От много време очакваме откриването на първия детски научен център в България Музейко. Е, това вече се случва, за радост на малки и големи, включително и на мен. Репортерът Деси Микова е там наживо. Нека чуем от нея какво всъщност се случва в Музейко. Здравей, Деси! Деси, здравей! Здравейте от Музейко! Разкажи ни... Доста е цветно. Това е ново място. Разкажи ни какво виждаш, какво се случва за теб, пред теб. Първо да ви кажа къде се намирам в Музейко. Това е новото място за деца, включително и за пораснали деца в София. Тук всичко е възможно, защото науката е игра. Нищо не е поставено зад витрини и абсолютно всички детски въпроси намират веднага практически отговори. Музеят отвори врати от днес, 1 октомври, извинете. И е отворен всеки делничен ден без понеделник, включително събота и неделя, от 10 до 18 часа. Сега при мен е Милвана, която помага на децата да навлязат повече в света на науката. Здравей, Милвана! Здравей! Ние се намираме точно до едно много специално и необикновено дърво. Би ли ни разказала каква е идеята зад него? Да, бих ви разказала. Първо да започнем от там, че въпросите на децата всъщност отключват техните собствени отговори, а ние само ги придружаваме в това. Още повече придружават ги техните близки, което е и загадката на Музейко. Да бъдеш с близките си, докато учиш, е това, което мен лично ме впечатлява винаги тук. Къде се намираме? Това е дървото на Музейко. То е любимото наше дърво, защото то свързва по два начина нашите три етажа. Смислово и чисто практически. Трите ни етажа са посветени на миналото, настоящето и бъдещето. В корените на дървото, можете да видите, се крие миналото. Там децата могат да открият всичко това, което понякога е скрито от погледа им. И тези, които работят, разговаряйки с миналото, това са археолозите. Децата намират много интересни неща. На втория етаж се намира настоящето и на третия е бъдещето. Самото дърво е така направено, че докато в корените прилича на едно истинско дърво, тук в тази средната и по-горната част всъщност изглежда като нещо конструирано от човек. Защото това е другата идея на Музейко, че човек се учи от природата, модифицира някои неща, вдъхновява се от природата и създава тези изобретения, с които ние живеем сега. И това е нашето дърво. Освен това, дървото е прекрасно място, в което живеят много същества малки. А то е пълно и с движещи се механизми, които са невероятно интересни за децата. Аз лично присъствах на реакциите на няколко от тях и всички бяха: вау, това е най-прекрасното нещо, което някога съм виждал. А ти какво правиш, за да ги накараш да проявят интерес към дървото и към останалите експонати в Музейко? Какво правя аз? Аз първо ги наблюдавам, вълнувам се много заедно с тях, обичам да виждам как влизат, виждат дървото и тогава започвам да им задавам въпроси. Здравей, какво е това? Ми това е дървото на Музейко. И ги насочвам да потърсят нещо свое, защото дървото на Музейко всъщност има скрити елементи, които са свързани с науките, с точните науки, нещо с математиката или с физиката, с изкуството. И аз просто им насочвам внимание. Аз просто ги водя. И те са, може би, най-високото нещо е техния ентусиазъм, като влязат тук и видят дървото. Сега ще те помоля да ни разкажеш къде стигаме, когато тръгнем от корените на дървото навътре в Музейко. Ой, това се спреварих вашия въпрос. Когато слезем в корените на дървото, където се крие миналото, ние първо виждаме, това е една голяма загадка, виждаме един динозавър. Този динозавър има яйчица, децата играят с яйцата, могат да си направят динозавърски пъзел, а самото забавление идва още от там, че те могат да се гмурнат в корените на дървото и да видят как то живее. Те са живи, соковете му се движат по корените. Другото, което виждат, като навлязат, е археологическия отдел. В археологията търсят тези загадки, които намират и археолозите. Насочваме там вниманието, че всичко, което е много дълбоко под земята, всъщност е най-старото. И те така вече сами се ориентират, че долу в ниските слоеве са най-древните предмети и ги разговаряме с тях, защо, кога са почнали да обработват метала древните хора и така. Там има и две жилища, вие предполагам сте ги видели.
обхваща средновековно българско жилище и праисторическо жилище. През колко епохи преминават децата в подножието на дърво? Ми, фактически преминават, може би, не съм си задавала този въпрос, но може би до средновековието стигат, защото предметите, които сме поставили там, достигат до средновековието. Но другата много интересна част на музейко и на този етаж е свързана с геологията и с изследването на пещерите също така. Едно вдъхновяващо и много уютно място, където си говорим за сталагмитите, сталактитите и за това как е изградена Земята, как тя постоянно се движи, какво се случва като се срещнат земните плочи, какво се случва като се сблъскат земните плочи и вълнуващо. Какви реакции имат децата, когато видят, че могат да се докоснат абсолютно всичко в музейко? Ами, много хубава дума, докосват. Те идват рано сутрин и се докосват много лекичко и след това виждат, че могат да изпробват всичко там, придружени от хората с тях. Реакциите им са на удивление. Всъщност това е първоначалното, което аз виждам. И след това започваме разговор с тях. Какво е най-странното нещо, което са те питали? Най-странното нещо... Много не съм си задавала този въпрос, но не ми се струва нищо странно. Всъщност, може би една от причините да се радваме всеки дневно е, че никой въпрос не се струва странен. Възхищаваме се на тези въпроси. Ти и твоите колеги, музейковците, помагате на децата в тяхното откривателство. Откъде предлагате да започнете обикновено? Като всяко пътешествие, те имат карта и тръгват откъдето си искат. Не им предлагаме ние пътеката, те тръгват и изследват този свят. Видях, че на едно място могат да играят и шах, морски шах, като римляните. Това е римски шах и наистина е много интересен. Там обръщаме внимание в този сектор на децата и на възрастните, че в тази баня терма римска, която има, хората са говорили основно за философия, за политика и са играли. Това е средишното място за общуване в античния свят. А децата обикалят ли с родителите си? Задължително са с хората, които ги придружават. Деца по 12 години не могат да посещават музейко сами, не могат да се разхождат и с експозициите сами. Едно, защото така е прието, и друго, защото всъщност това е интересното в музейко. Това общуване между възрастните и малкото дете. И накрая да те попитам, ти защо избра да работиш в музейко? Защото първо вярвам в философията на музейко, че човек учи най-вече докато изследва своя свят, докато го пипва и докато си задава сам въпроси и се чувства компетентен дори да си отговори. И работя в музейко заради тази искрица, която ще видя и защото съм сигурна, че за да израсне човек достатъчно устойчив и уверен в това, което е избрал като професия, трябва да го е направил на място, което е приятелско. За него аз се приемам като учен приятел на децата, а откакто работя в музейко, мога да ти споделя, че се смея почти непрестанно. Това не ми се случва от години. Много ти благодаря. Пожелавам ти да продължаваш същия дух, да запаваш малките откриватели по науката. Музейко е отворен от вторник до неделя от 10 до 18 часа. Това е едно прекрасно място, на което всичко може да бъде докоснато, нищо не е забранено и всичките ви въпроси ще намерят отговори, независимо на колко години сте. Благодарим ти и надявам се, че ще ни заведеш скоро там. И заедно ще се посмеем. Благодаря ти.